О, ще ви шивам на шипка, шибаняци. О, сега ще ви попея за нашата държава, който никоя в света не я уважава. Ще започна първо с политическите ламери. Заслужавате ви вържат за дърво и ви целят с камъни. Докато не умрете да ви хвърлим при свинете. Народе, осъзнайте се, проблема е наш. Не искам цял живот да съм роб на САЩ. Замислете се малко върху тези неща. И запомнете, защото съдбата ни е като на африканските деца. Не ви ли омръзнат да живеете в беднотия, а политиците на харабия? Всички те карате луксозни коли, а че хората нямат пари за хляб, въобще не ви боли. Време е в парламента всичко да се промени. Бък Борисов има пари да си купи цял мол, а хората бачкали цял живот, а пенсиите им стигат за хляб и сол. С това ще приключа този трак. От сърце ви пожелавам да хванете рак, бокуци, мърши!